Здравейте, уважаеми зрители! Отново денят е сряда. Предаването имате думата. Аз съм Александър Владимиров. Мой гост днес е Тайфур Хюсин, журналист. Здравейте и добре дошъл. Здравейте на вас и на вашите зрители. Радвам се да ми гостувате, защото днес, уважаеми зрители, ще си говорим по темата за това какво се случва в Турция, защо и как тя стигна до положението, в което се намира в момента, кога започва всъщност и какви са причините, кога започва тенденцията, която доведе Турция до настоящата ситуация. Ситуация, в която турската лира се обезцени жестоко, падна с изключително огромни нива. Най-интересното е, че този проблем, който изглежда на пръв поглед, може би, ако гледате отстрани като зрители, икономически, той по-скоро си има своите политически закономерности, които са го довели до това състояние. Проблем, в който виждаме, Доналд Тръмп взе отношение към темата. Днес и вчера гледаме, че турския президент Реджеп Тайип Ердоган се опитва да взима контрамерки срещу мерките, наложени от САЩ. Те пък са наложени заради арести на американски граждани и така нататък. Въобще, дали това не е продължение на темата, която започна още преди колко време минало всъщност, от както беше така наречения преврат срещу господин Ердоган в Турция? Малко над 2 години, откакто така мина неуспешния опит за преврат срещу президента Ердоган. От тогава ли върви? Всъщност това продължение на тази тема ли е, или е съвсем отделен казус? Може би, за да вникнем повече в дълбочина в самия проблем, трябва да се направи ретроспекция на това, на самото управление на Ердоган. Още от началото, както той спечели изборите, ако трябва да сме точно, неговата партия за първи път през 2002 година. Той имаше забрана за политически действия, за едно рецитиране на стихотворение преди няколко години преди това. Неговата партия спечели с обещанието да вдигне Турция икономически, да представи просперитет на турското население. Освен това, обещания за повече демокрация, защита на човешките права, върховенство на закона. Една Турция, която да бъде насочена и да направи сериозен опит за членство в Европейския съюз. Впрочем, ако трябва да... Понеже е много важно това само да направим, защото е много важно да го обобщим. Опитва ли се от самото начало, откакто от този период, за който говорим, от началото, откакто той влезе в политиката и спечели изборите на неговата партия за първи път, опитва ли се той да си създаде образа или поне да направи внушението, че ще бъде втория Кемал Ататюрк? Много ясно това се вижда след 2013 година. И ако трябва да сме по-точни в анализа, най-вече след опита за преврат, без да прави излишни внушения, той директно и ясно така подчертава това своя искане да бъде... Да остане в историята. Да остане в историята като, не като втория Ататюрк, може би като нещо по-голям и от самия Ататюрк. В Турция има ли в турското общество дебат по въпроса дали Кемал Ататюрк е успешен лидер бил на Турция или не? Има ли такъв спор или всички са на мнение, че безспорно това е? Разбира се, турското общество е разединено. Има една част... Това от сега, от времето на Ердоган ли е? Или си е... Преди това, но самия Ердоган, за да успее да прокара своята линия и да наложи президентска република в Турция, от турски тип, както той така обича да се изразява, разединението в турското общество стана много по-видимо. Много по-ясно противопоставянето на наши срещу ваши. От една страна на онези опоненти, от една страна на Ердоган, от друга страна неговите привърженици, от трета страна стоят кюрдите. Това разединение в турското общество не е от времето на управлението на Ердоган.
но той направи всичко възможно да разедини в максимална степен тунското общество, за да може по-лесно да управлява страната така, както той обича да направи по твърд начин, с твърда сила. Но, разбира се, има такава част от тунското общество, които се съмняват в успехите на Мустафа Кемал Ататюрк. Но в голяма част от тунското общество, голяма част от нея, няма второ мнение каква е била ролята на Ататюрк, особено при съставянето на Република Турция и след това при заемането на тази роля, каквато я познаваме Турция през последните 70-80 години, откакто тя съществува. Но в момента виждаме един съвсем различен лидер, съвсем различен държавник, който управлява с твърда сила, в никакъв случай демократично, но използва и кемализма, използва и религиозната риторика, използва и национализма, само и само за да остане начало на държавата и да я управлява по своя начин и по свое усмотрение. Вие казахте обаче, че турското общество е изключително разединено, понеже безспорно най-вероятно след малко ще стане дума за това дали, дори да не го назовем ясно, от разговора ще стане ясно какъв е извода, дали трябва или не трябва, дали е полезно за турското общество или не, Ердоган да продължава да бъде начело на Турция, но въпросът ми е следния. Нека да помислим обаче да се опитаме да анализираме какво следва след ерата Ердоган. Защото сега много често се случва хората, които, неговите опоненти, хората, които не го харесват, имат безкрайно много поводи да го критикуват, имат какво да кажат. Какво ще се случи обаче с Турция, когато ако стигне, тя успее да стигне до там, че да започне да се управлява демократично, или поне много по-демократично, отколкото сега, за да сме максимално коректни, не го наречем така, когато започне народа сам да много повече да сам да определя съдбата си, при все, че е толкова разединен, колкото сега има такива отчетливи групи, по-добра ли ще стане картината в Турция или по-скоро ще започнат повече проблеми? Зависи още колко дълго ще управлява Ердоган. Може би това е така въпрос, на който трябва да се търси отговор. Но на този етап, разбира се, никой не може да даде отговор на въпроса още колко ще управлява Ердоган. Но със сигурност това управление, негово управление ще доведе до катастрофа. Въпросът е каква ще е тази катастрофа. Дай си Боже да не се стигне до национална катастрофа, да не се наложи появата на нов Ататюрк, който буквално от пепелта така да съживи демократичния ред на Турция. Да се надяваме да не се стига до там. Но при всички изгледи може би приемлия вариант, който на този етап може да прогнозираме, най-малкото е икономическа криза, която със всеки ден става много по-ясна и много по-отчетлива. Чисто икономическа ли е кризата сега? Не, в никакъв случай не е чисто икономическа, нито е финансова. Кризата в момента е политическа и ако трябва да бъде назован по някакъв начин, това е кризата Ердоган. Личната сигурност на турския президент. Какво имам предвид? Виждаме една дипломация, която е повече хазартна, покер дипломация, където има и елементи на заложническа дипломация. От една страна, американски граждани, който е задържан като заложник, като противовес на съдебните дела, които се водиха срещу държавната турска банка Халк Банк и в лицето на заместник директор на банката Хакан Атила. Тоест, извинявайте, че ви прекъсвам, ще ви оставя да продължите, но тоест, казвате вие политическия проблема и проблема е една такава дипломатическа, айде да не го наричаме война, ама битка между САЩ и турската администрация. Ние може да не наречим, обаче Ердоган точно това иска самото противопоставяне, самата криза, дипломатическата криза да бъде наречена като война. Кой започна тази война? Самия Ердоган. Защо? Нека първо да разсъждаваме какъв е проблема, защо беше задържан пастор Андрю Брансън в Турция. Нека погледнем обвинението, отправено срещу Андрю Брансън, който е обвинен в терористични действия, поддържан на преврата Джи и така нататък.
терористични действия, които се изразяват, че той през, в рамките на 2 години е посещавал, правил е посещение от Измир в една от най-източните части на Турция, визирайки кюрдските райони, където е подпомагал обявените за терористи от управлението на Ердоган. За 2 години 1300 посещения. Всеки може да се направи сметката, че това физически е невъзможно. Да се случи за 2 години 1300 посещения на ден по няколко пъти. Чисто физически е невъзможно. От друга страна, щом Андрю Брънсън е обвинен с такива тежки обвинения, като тероризъм, като превратачество, подстрекаване към държавен преврат, би трябвало той да е в затвора, но той в момента, знаем, по нареждане на турския президент, се намира под домашен арест. Така че не става въпрос за върховенство на закона, а става въпрос на една заложническа дипломация, която провежда Ердоган. Добре, защо му на Ердоган? Защото обвинението към него от критиците му, включително това, което сега говорим, е, че си измисля опоненти, измисля си доводи, за да затвори в затвора някакви хора, които не... Защо да го прави, след като виждаме, че това му носи не просто... Нали, целта е политическа стабилност, да се отървеш от неудобните. Ма в крайна сметка, в дългосрочен план, виждаме какво му носи това сега. Това му носи война, която с дипломатическа война с Америка, която при положение, че Америка е смятана за един от така най-силните съюзници на Турция, война, от която икономическия ефект и икономическата разруха, която следва от тази война, е толкова силна, че може да го свали от властта. При все, че той съвсем наскоро си спечели изборите и прокара идеята да си направи тази република, която му е нужна, за да може да изкара колкото си иска на власт. Да, тези анализи ги правим ние, че е възможно той наистина да бъде свален следствие на икономическа криза, която се разрасне и наистина турското общество вече достигне до такъв етап, че да не е в състояние да поддържа управлението на Ердоган. Това наистина е реалистичен вариант, но дали по същия начин разсъждава и самият турски президент? Не мисля. Той води поредната така заложническа дипломация, провокирайки своите съюзници, своите понякога и противници, само и само за да може да извлече от тях във вътрешно политически план политически дивиденти и своята лична, и да гарантира своята лична сигурност. Именно да договори защо ли не изпирането на всякакви съдебни процеси срещу Държавната банка, Халк банк, както и екстрадирането на Реза Зарнаб, един турски бизнесмен от ирански произход, който стои в основата на големия мегакорупционен скандал от 2013 година, декември 2013 година. Онзи корупционен скандал, който буквално показва, може би, реалното лице, истинското лице на турския президент. Такъв какъвто ние в момента го познаваме. Защото допреди тази криза, допреди корупционния скандал, имаше един президент, тогава все още министър-председател, който водеше една Турция към Европейския съюз, към присъединяване към Европейския съюз. Една Турция, която ставаше по-демократична, която защитаваше човешките права, имаше върховенство на закона. Неща, които няколко години след 2013 година, след мегакорупционния скандал, в момента не може да говорим. Така че това са едни договорености, които може би предполагаме, че Ердоган иска да реализира чрез тази заложническа криза с Андрю Брънсън. И ако трябва да сме по-точни, Андрю Брънсън е върха на айсберга, който ние знаем, но става въпрос и за освобождането и на други 15 американски граждани, които се намират в турския затвор. Доналд Тръмп ще сложи ли точка на спора, ако в случая виждаме, че всичко това става, цялата тази ситуация е заложена върху съдбата само на един човек, въпросния Андрю Брънсън. Ако се съгласи Ердоган да върне, да освободи този човек и да си го изпрати да си отиде в Америка, ще прекрати ли Доналд Тръмп атаката? Точно това е искания ефект, но вече на този етап става въпрос както за освобождението на Андрю Брънсън, така и за останалите 15 американски граждани. Първоначалните договорености са били за освобождането само на Андрю Брънсън,
Но след като дипломатическата криза се разрасна, американските искания станаха много по-големи. Така че какъв ще е изхода от тази дипломатическа криза? Ами, нека погледнем какви са били действията на Ердоган спрямо, да речем, кризата, когато беше свален руския самолет. От една междудържавническа криза след свалянето на руския изтребител, турският президент Ердоган и руският президент Владимир Путин станаха поне видимо едни от най-добрите така държавнически лидери, държавни лидери, които имат поне видимо приятелски отношения. Страните се сближиха, руските инвестиции продължават в Турция. От друга страна, нека видим какъв беше резултата и от задържането на германския журналист от турски произход Денис Юджел, кореспондент на вестник Дивелт. Той прекара повече от една година в турски затвор. Имаше същите обвинения срещу него, че е бил терорист, че е поддържал терористични организации и така нататък. Ердоган тогава беше се заклел пред турската общественост, че докато той е начало на власт в Турция, никога Денис Юджел няма да бъде освободен. Но виждаме какъв е резултата след договорености между Ердоган и Ангела Меркел, германския канцлер. Денис Юджел беше освободен и екстрадиран за една нощ със специален самолет в Германия. Същия резултат имаше и с френски журналист. Така че въпросът е доколко... Поне аз на този етап имам едно усещане, че Ердоган сякаш протаква нарочно решението на дипломатическата криза с щатите. За да може да извлечем... Какво печели от това? Най-вече политически дивиденти. Какво политически дивиденти? Като той се зарича да не направи нещо, след което хората си казват, не ми натиснаха го Меркел, Путин, Тръмп и така нататък един по един. Като го натиснат и той се пречупва. Същи онези хора, които казаха абсолютно същия, поставим абсолютно същия твърдение след кризата с Русия, след кризата с Германия, след кризата с Холандия, с Франция. Така че нищо чудно онези избиратели, негови избиратели да забравят всичко, което в момента се изживява по време на дипломатическата криза с щатите. Нищо чудно. Но виждаме един, поне видимо така се представя на турската публика и на турските избиратели, един президент, който с твърда сила застава и се противопоставя на най-силния президент в света в лицето на американския президент Доналд Тръмп. Така че това носи политически дивиденти на Ердоган, при условие, че в Турция започне поне така може да кажем, че има икономическа криза в начален стадий, която в близко бъдеще вероятност ще се разрасне повече. Изключително интересен продължава да е разговора, само че той ще продължи веднага след като видим рекламите по канал 3, уважаеми зрители, така че не сменяйте канала, защото втората част ще включим и вас, за да чуем и вашето мнение, така че останете с канал 3.